Здравейте хора, днес ще играм на Roblox. Ще играм на коя игра? Ще играем на рисуването. Така всъщност. Тази игра днеска е с за рисуване. И хора се казва спидран. Така И така хора. Няма. Сега аз тук снимам видео. И така хора. Днеска сега отивам на футбола. Както виждате. И така. И сега ще играм на някаква друга игра в Roblox. И сега и така хора. Сега ще съм готов само направя. Какво? Не нарисувам нищо. И така, аз ще се махна тук. Игра ще играм на някаква друга. Тя не знам каква ще бъде и сега ще видим това. Аз се играя на на коя игра с тази. Ента ще играя. И сега влизам. Не играя. И така хора, аз сега влезнах. И така, ако знаете, аз вече нямам на къде набега. И хора, аз умрях. И така хора, и аз дойдох. Ще снимаме пак заедно. Малко се забавих, но извинявайте. Така, ти умря ли бе, Калинка? Да. Как умря бе? Ето така. Така. Да бе, това е... Чакай, преди фаус бе. Ти си мечка. Аз съм момита. Нямам. Си момита. Айде пати, за кое? За кое е за това? За първото. Come back. А затова му страни. Така.
И така, хора. То път не е от моя канал, а е на сестра ми канала. Да. Скипвай. Така. Хора, аз починах. Не знам кога ще може. Някой път и вие ще можете нещо направите. Но първо трябва май да си пуснете видеото и ще можете. И вие направите видео. Така. Айде да колко гледа толкова време. Почнахме, айде. Шо. Къде да ходим? Не знам ти къде си. Аз съм... И така, бати се загуби, аз не знам къде съм. Не знам, намерих. Намерих дори който не знам къде е. Червенко ще трябва. Хора, днеска, ако последвайте, ако вие някой път направите видео, хора, ще ви харесаме каналата. Ние още. И ако ви харесват, вие сте се абонирате. Абонирате се да. Самията, че не мога да го кажа. Ами не се да. Дема се така. Малко съм разчарована. Хора, мечката ме гони. Help me! Какво беше това? Me! Help me, please. Help me. Help me! Да, аз умрях. Аз съм малка мечка. Сега това ли си тук? Не, това е някой друг. Това е някой друг, бе, бати. Не, това е някой Това друг. си ти, аз съм за тебе. Майка те убия. Майката ми ти иде. И хора, аз тук бати ще ме гони. Искаш сега да те убия. Да. И аз съм малка мечка. Сега съм малка мечка. Ей, благодаря, че съм малка мечка. Елам пипе. Има ли някой? Има ли? Има ли някой човек? Да, верно. Хора, ако ви харесат нашите неща, видеа, се абонирате. Абонирайте се на Калина канала и между другото можете да ми гледате новото видео на зуба. На зоба, така да го кажа. Пече. Така, печели. Как се избера геро? Трябва да играеш, за да си смениш самия скин. Леле! Гласа ми, аз се чувам, защото... Ето тук. Така, да, този път тук гласува, защото там е твърде много малко карта. Не, че тук е по-голяма. В смисъл, по-голяма е малко. Скип. Натискай скип. Така. Вкусно. Хора, Ние сме тива. Ние сме трима. хора, да ви кажа едно нещо само. Ако някой път можете направите видео, ще ви последваме. Естествено, ако напишете вашия канал в коментарите. Да. И мене убиха хора. То ставаш малка мечка. Чака Фредди Фазберг.
А сега не мога да скачам. Къде съм? Бати, къде съм аз? Как не Де да знам. Аз съм тук под прикритие. No. Шато Фреди Фазберг. Умно решение. Значи трябва да ходим там. Бе, Калина. Малка мечка. Това не съм аз, бе. Да, бе. Нищо не бой, сериозно не съм аз. Не те видях. Тук е гачник. Това какъв ключ е? Дай да разкарай с мен. Това е черния ключ за вратата и колко съм взел. Дай сега ще за чао, Калина. Довиждане. Само ти. Не, това е зелен. Аз мислех, че е черен. Значи това трябва да е тук. Биги. Да, брат. Не ми казвайте, че съм сам. Мамки. Как си минава тук? Това е червения. В паника съм. Мечката. Кота. Това е подарък. С коментар подарък. Подарък. Какво съм? Просто подарък. Не знам за какво. Да. Така, хора. Ако ви харесва видеото, ни последвайте. Шато Фреди Фазберг. Така, майна скип. Аз съм... Ти ли си мечка? Не бе, не съм мечка. Не ми да виж. Разбира. Та мечка. Това е син. Ще умреш? Що си афъка, Калина? Аз ти казах. Що си афъка? Къде? Аз съм за тебе, Калина. Буквално съм за тебе. Ти мечка ли си? Баба Меца е зад мене. Баба Меца. Идваше с мене. Баба Меца да не ме фаща, че ще я прибия после. Баба Меца! Това съм аз малката. Спи да ме гониш. What? Да, та мечка ме разигра. Буквално. И аз пак ли съм бил последно? What? За това гласуваме. Искам да съм мечка, хора. И аз искам, а няма как. Аз съм мечка. Не!
бе! Няма да ме убиеш. Престани така. Ще се опитаме да избягаме. Хора, Чувай, трябва да избягам. Аз съм зад Калина, буквално. Чао, Фреди Фазберг. Чао, Фреди. Стой си там, гни. Калина бе. Чинко бел, Калина е козел. Защо мене трябва да гониш? не знам. Ако обичаш се, разкарай. Разкарай се от мен. Чиба! Не знам как ме уби. Излизам навън. Тук що се издадох. Как изглежда тебе? Ове. Не. Няма да ме фанеш. Аз минах за тебе. Това беше хора най-якото, което съм. Хора, Браво. ако знаете, че аз съм нечката, отрасти. Да, ти си баба Меца, която дори не може да ме хване. Вече. Бай. Бай, баба Меца. Бай. Добре, защото тези паспорт. Добре, аз този ключ хора обикалям като... Бай. Пак минах зад Калина. Не си любила никой? Така хора, аз съм един път не убил никой. А така. Имам чувство, че това не е лила ключ. Аз се мотам с него 15 дена. Ще трябва да ида задължително до другата страна. Добре, да не казваме на къде съм. Нали не съм видяла? О! Картата! Това е нашето спасение, май. Ако Калина не ме убие. Хора, отключих вратата. Отключих вратата. Ай-ай. Калина, отивай към вратата в хорната. Един се крие в един тунел. Хора, днеска... Не знам днес какво ще правим, ама... Но някой път може пак направим видео с бати. И утре ще направя и сама видео. И после се включа с бати видеото. И така. Право на Калина го уби поне този. Хора, днеска при вас тъмно ли е? При нас вече се е стъмнило. Искам аз да съм мечок. Не знам ли ще ти спане. Но ти ще си мечок, какво не направим? Искам мечок гризли да съм. Аз съм мечка! Браво, така ти се падна. Добре. Сега ще дойда да ви трепа. Моля те, Всички не ме родини. трепи. Моля те ме. Ама аз само малка мечка.
Знам. Сега ще ви трябва всички до един. Starting system. Добре. Почнах. Така. Намерих ключ. Не, някой ми го взе. Бати, едно друго мечко ме уби. Не. Бати, моля те, не ме убивай, мечко. Абе, Що ме уби? няма да коментирам. Що лолом? Абе, кой е голяма мечка като мене, бе? Моля те, не ме убивай, аз съм за тебе. Гледай, има още една голяма мечка. Ма виж ме, бати, виж ме, аз съм за Да, тебе, да. малка мечко. То не знам как не побих. Аз може да те следвам, защото съм малка мечка. Добре. Убих! Бати, убих го! Той дойде към мен, го Браво. убих. Това шансът на Карина е 7,7% да е мечка, както и на мене. Така. Се гласуваме за ето това тук. Винаги. Да, както Крапер. винаги. Ама утре ще гласуваме за ето това. Крапер. Шопа Фреди Фосберг. Ама мисля, че са ни е последната игра. Така. И утре ще снимаме пак с бати. Много хубаво видео. И хора, ако вие искате да ни последвате, и ние ще ви последваме тогава. Станах малка мечка. И аз станах малка мечко. Убих? Бати? Аз убих. Така, хора, аз мога да минавам през дупките. Къде се е скарил? Ого! Много мечки има. Здрасти, мечко. За първи път идвам. За втори път правя клипове. И хора, това ще ви бъде бонус сега. Да. Ще гласувам за това. Взето тази мечка. Не. Де. Аз съм мечка. Не си мечка. Умря ли? Не. Ето виж, не съм умряла. Сега умрях точно. Брат.
Хора, да ви кажа, че при нас вече се е стъмнило. Стух. Аха! Ето тук си малко мечка. Абе, къде си се скрил? Къде си се скрил, бе? Те намерих. Хора, на мен много ми се спи. Здрасти. Здрасти, Пати. Намерихте най-после. Бати, аз съм. Виж къде съм аз. Аз точно ще те гоня с онази мечко. Виж. Лети на мен. Хора, сега ще играм друга игра. Така, хора, приключваме с видеото днеска. Днешното видео. Днешното видео И от Галина. чао!